Здравейте, вие сте с Хърстеви, аз съм Митко. Ето, че хубавото време се появи и можем да излезем навънка да потренираме малко. Днес ще ви покажа 4 основни упражнения, които натварят абсолютно цялото тяло, но преди да започнем да тренираме е много важно да загреем абсолютно всички стави. Добре, най-доброто загряване са ни учили от 1 до 4 клас. А и второто нещо, което е много важно по време на тренировките, е дишането. Много е важно да се диша правилно, за да не се изморяваме толкова бързо. А именно при набиране, в случай както ще започне набиране, вдишваме, при слизане от набирането, изпускаме издишването. Ето започвам сега с набиранките. Ще направя 10 набиранки на широк захват. Почвам. Този тип набирания натварят главно гърбът, задното рамо, цялата гръбна част. Сега ще направя 10 кофи, които ще ми напрегнат предната част. Ето, че вече се задъхват, което е добър знак. Ето, направих и кофите, вече ми е натварена и предната част. Много искам изключително да обърна внимание на дишането. Много е важно да дишаме правилно. Много хора просто почват и не знаят как да дишат. Сега ще продължа с лицеви опори, пак 10. И аз ги правя едно след друго, както виждате. Но най-добре е да ги правите с малка почивка. Примерно половин до 1 минута, но най-добре е когато се почувствате готови. Ето, че направих и 10 лицеви опори. Вече почти абсолютно цялата ми горна част е натоварена. Остана да натоварим и краката. Краката ще ги направя в стандартни клекове. Зад врат си хващам ръцете. Много е важно да се клякат до-долу, за да се натовари абсолютно целият бедрен мускул. Отново 10 пъти. Вики, чакай бас. Ето, че вече натварихме абсолютно цялото тяло, но тези кръгове от упражнения е редно да се направят поне 2, 3, 4 пъти, в зависимост от вашия организъм, колко може да устои на този тип упражнения. Както видяхте, клековете исках да допълня, ги правя с абсолютно изправен кръст. Много е важно кръста да е прав, за да не се натоварва. Ето, аз съм се задъхал вече. Да не се натоварва самият кръст. Благодаря ви, че бяхте с нас. Можете да получите информация в Facebook страницата ни и в YouTube канала ни да ни следвате. Благодаря ви много.